Това беше една среща, работна, рутинна, нищо повече. Това ще ви обаче доста остри думи и към господин Цветанов, и към господин Цветанов. Не знам кое наричате остри думи. Може ли нещо да ви покажа? Воля ме, дай ме. Да. Това достатъчно ли? Разбира се, да. Ръкостискане, така че всеки е казал нещо... Няма проблем. Нарече биш комунист от МВР. Още ли е нататък? Вижте. Само да кажа нещо. Никога не съм бил комунист и затова не съм се почувствал засегнат. Така че от тази гледна точка... Бил съм заблуден. Само комсомолец. Бил не е бил. Но аз съм бил. Те не приемаха задължително. Благодаря ви. Изгладихте ли противоречието? Да, изгладихме. Не се безпокоите. Просто виждам, че много сте загрижени. Но наистина няма основание за това. Всичко е наред, продължаваме. Продължаваме, надявам се по-често да се виждаме, защото това наистина е вече въпрос, който трябва да го решаваме. Е, това е което. По-често обсъждане на проблемите и така ще бъдат по-добре неща. Благодаря. От кога не бяхте се виждали? Господин Симеонов каза, че е объркан. Стигнахме до извода, че трябва да си говорим по-често и нещата ще се върнат. От кога не бяхте се виждали? От доста време. Просто имаше пътувания, отсъствия и така. Не, за сега нямаме никакви проблеми и работим. Имате ли ултиматум към вас, господин Цветанов? Моля? Колегата ви пита дали е стабилна коалицията. Ще отговорите ли на този конкретен? Стабилна е коалицията. Нямаме абсолютно никакви разминавания. Имаме различни мнения, но смятам, че във формата на диалог ще бъдат изчистени и ще бъдем единни в пленарна зала